down for what? Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what? И здравейте, YouTube! Днес ще им покажа как се направим интро за Sony Vegas Pro 8. Първо ще ви трябва 3D текст. Аз имам. Ето го моя. Писал съм си го банера. Общо 20. Това е другия ми. Да. Направи интро на моя скин. Лев 0707. После. И сега пускате Sony Vegas. Sony Vegas. Чакаме да заради И е на 1%. колкото е да е пак нещо. Сега се заради. Само да изчакаме. Окей. Ето тук си имам такива, как казаха, ефекти много. И първо влизаме в папката. Там, или, например, ако си имате направо на работния път. Тук малко разпъвате. Някой да не вземе си помисли нещо. После музиката си отваряте. И слушаме началото да видим. Къде ще ни почва това музиката на интрото. Ето сега ще изслушам малко от нея, за да видя къде е началото. Ето до тука. Разпъвате, дърпате. Сега трябва да намерим къде да вия край. Пускате. Turn down for what? Turn down for what? Аз ще го направя на 20 секунди да ми спира. Защото 20 секунди е добре за интро. 25. Е по-добре. Така, разпъвате с скрола на мишката. И сега. Тук цъкате на снимката, не тук отдолу, а отгоре на снимката, защото ще почне да ви реже и песента. Това стане много тъпо, трябва пък да ръскате Вегаса. И така, ако искате, както ви падне, режете. Готово. Поради това ефектите няма да ги давам в линкове да си ги теглите. Защото в принцип те се купуват. Аз си ги намерих фри. Търсих 3 часа. Ще извините за лага, обаче нещо на някои ефекти малко ми лаги. Ще сложа за начало. Да. Не. Това ще го сложа за второ. Друго. Това ми по-хубави. Ето ще сложа него. Трябва да потъша още половина. Вече не ми трябва да бъде. Само кой беше хубавото. Това или това. Ето.
него ще го сложим, да се върти. Сложи всичко. Ще сложа, да бе, сложи всичко. Трябва да е малко такова различно. За да стане по-яко интрото. Сега вижте, така като го пуснем, вижте как става. Turn down for what? Turn down for what? Оп. Тук в началото малко ще ми създава проблеми, ама. И трябва да гледате там, където има черно поле. Ей така май. Трябва Кога да се, да така май стане хубаво. Turn down for what? Turn. Да, добре стана за сега. По-малко. Сега... Зазитим. Plain Explosion. Има някои много тъпи, но пак има някакви, да не без нищо. На тия всеки път нещо ми зацепва на някой, където са много тъпи. И на този ли куифи. Ликвифи. Това ще я човек служа. Металик, роу. Ще това добре, като за интро, за сега. Да. Да. И това интро яко ли? Сега ще видиш, мой. На скетч. Това. Къде бяха тук яките ефекти? Яките ефекти. Само че ефект е як. Извинете. Че се вървигна. Избираме още колко. Алкохол. Хайде, това ще я сложим. За да стане яко. Горно. И ако ви хареса този епизод, пишете в коментарите. И ако искате да ви пишете, защото това е само как да ви покажем. И така, готови сме. Сега да го изгледаме. Пускаме. Turn down for what? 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 Стана супер, браво на нас. А сега, как да го редим? Отидете в началото. Чакай, че го бърках. Так. Не бе. Така маркирате началото до края. Обаче тук не маркира хубаво началото.
Ето като го маркирате, давате тук файл, рендерас. И избирате как да го сефтим, първо, две например. Записвате. Чакайте това тук да ви са редне и сте готови. До 100%. Няма как да до 50. Нашето Тук още не го дава, обаче много лаги, като се обработва. Да, нещо като много бъгнато. Има ли ефект да лаги? Не. Може да направи епизод, как да си направим такова 'Снимка', 3D текст, не снимка. 3D текст на моя скин. На вашия скин, по избор. Ако искате да ви направя на вас хубава снимка за такова... Аз пък снимка. 3D текст. Да. Скайпа ми е за имов 26, пишете ми. Аз ще спра клипа на пауза, докато това заради. Ето това заради. Давате курс. Затваряте това вече. И ви е готово. И ще ви се появят някакви такива елементи. Обаче това е истинското ви интро. И И сега това беше от мен, дано да съм ви помогнал. с нещо. Довиждане. Довиждане.